ability, Способност. ability, Способност. ability, Способност. table, Способен. table, Способен. table, Способен. about, Около приблизително. about, Около приблизително. about, Около приблизително. above, Горе отгоре. above, Горе отгоре. above, Горе отгоре. absence, Отсъствие. absence, Отсъствие. absence, Отсъствие. absolutely, Абсолютно. absolutely, Абсолютно. absolutely, Абсолютно. accept, Приемам. accept, Приемам. accept, Приемам. accident, Злополука. accident, Злополука. accident, Злополука. according, Според. according, Според. according, Според. account, Сметка. account, Сметка. account, Сметка. Hasty crows, Прес. hasty crows, Прес. hasty crows, Прес. acquaintance, Запознанство. acquaintance, Запознанство. acquaintance, Запознанство. across, Напряко. across, Напряко. across, Напряко. fact, Действам. fact, Действам. fact, Действам. action, Действие. action, Действие. action, Действие. factual, Действителен. factual, Действителен. factual, Действителен. actually, Всъщност в действителност. actually, Всъщност в действителност. actually, Всъщност в действителност. add, Добавям. add, Добавям. add, Добавям. address, Адрес. address, Адрес. address, Адрес. admit, Представям. admit, Представям. admit, Представям. adult, Възрастен. adult, Възрастен. adult, Възрастен. advance, Напредък. advance, Напредък. advance, Напредък. advantage, Предимство. advantage, Предимство. advantage, Предимство. adventure, Приключение. adventure, Приключение. adventure, Приключение. advice, Съвет. advice, Съвет. advice, Съвет. affair, Афера. affair, Афера. affair, Афера. affect, Засегне. affect, Засегне. affect, Засегне. affection, Привързаност. affection, Привързаност. affection, Привързаност. afford, Позволявам. afford, Позволявам. afford, Позволявам. afraid, Изплашен, уплашен. afraid, Изплашен, уплашен. afraid, Изплашен, уплашен. after, След. after, След. after, След. afternoon, Следобед. afternoon, Следобед. afternoon, Следобед. afterward, После. Впоследствие. afterward, После. Впоследствие. afterward, После. Впоследствие. again, Отново пак. Още веднъж. again, Отново пак. Още веднъж. again,
Отново пак, още веднъж. against, Срещу против. against, Срещу против. against, Срещу против. age, Възраст. age, Възраст. age, Възраст. agent, Агент. agent, Агент. agent, Агент. to go, Преди. to go, Преди. to go, Преди. agree, Съгласен. agree, Съгласен. agree, Съгласен. agreeable, Приятен. agreeable, Приятен. agreeable, Приятен. agreement, Споразумение. agreement, Споразумение. agreement, Споразумение. the head, Напред. the head, Напред. the head, Напред. aid, Подкрепа. aid, Подкрепа. aid, Подкрепа. aim, Цел. aim, Цел. aim, Цел. air, Въздух. air, Въздух. air, Въздух. alarm, Аларма тревога. alarm, Аларма тревога. alarm, Аларма тревога. alien, Чужд. alien, Чужд. alien, Чужд. alive, Жив. alive, Жив. alive, Жив. all, Всичко, всички. Целият. all, Всичко, всички. Целият. all, Всичко, всички. Целият. valley, Алея. valley, Алея. valley, Алея. allowed, Позволявам. allowed, Позволявам. allowed, Позволявам. almost, Почти едва ли не. almost, Почти едва ли не. almost, Почти едва ли не. alone, Сам самотен. alone, Сам самотен. alone.